Диспутът с зрител по телефона е на тема така наречения Европейски съюз. Следващия зрител. Слушай ми, моля ви се, ускорете. Слушай невероятните ви глупости. Следващия зрител. Алло, господин Вучков. Кажете. Вие сте един абсолютен тапанар. Да, абе, много си натаралянкан, бе. който не харесва професора, може да е само пиян или луд. Средно положение няма. Да, абе, много си натаралянкан, бе. Кога успя да се затръстиш с толкова много алкохол? И с този каруцарски глас. Дрезгав и отвратителен. Ако го чуи през нощта бременна жена, ще пометне. Не, че професора обижда зрителя. Просто му дава идеи как да печели от криминални аборти. Ако го чуи през нощта бременна жена, ще пометне. Следващия зрител, ако обичате. Добър вечер. Слушам, заповядайте. Искам да кажа, че повдигате много интересни теми. Единственият проблем е, че само вие сте понякога прави. Моля, ще го обидите. Професорът е безсилен. Какво да направи, като винаги е прав? Както, например...